Готов ли си да видиш лицето на България през очите на звяр? Когато слънцето изгрява над необятните дунавски равнини, един млад лъв стои непоколебимо на върха на хълма. Еленът се издига като символ на благородството, мъдростта и разцвета на България през периода на нейния златен век. Византийското нашествие оставя героя окован, но жив. Първоначално символ на загубата, той носи тежестта на империята, която вече не съществува. След дългите години на потисничество, соколът се издига като символ на възраждането и мощта на Втората българска империя. След величието на Втората българска империя настъпва период на тъмнина и потисничество. Вълкът се появява като символ на оцеляването и борбата за свобода. В мрака на продължаващото османско владичество, бухалът се издига като символ на мъдростта, търпението и тихата съпротива. След векове на потисничество, лъвът се завръща като символ на възраждането и борбата за свобода. С настъпването на новото хилядолетие, орелът се издига като символ на прогреса,